ще бъдете и нейна вярна опора в живота. Благодаря. Ако беше обикновена сватба, всичко щеше да спре до тук. Но сега продължаваме и с техните кумове. Вие, Нериман Сюлейман, приемате ли за свой съпруг Симеон Тодоров радост и болка, богатство и бедност завинаги? Благодаря. Вие, Симеон Тодоров, приемате ли за своя законна съпруга Нериман Сюлейман? Ще бъдете ли нейна вярна опора в живота? Благодаря. Съгласно вашите желания и изискванията на семейния кодекс бяха съставени тези два акта за граждански брак. Заповядайте, кумове младоженци, да подпишете и двата акта. Обявявам гражданските бракове между Ресмие Ерол Осман и Младен Михайлов Петров за напълно законен и от този момент сключен. Отново, съгласно закона и обичая, обявявам гражданския брак между Нериман Али Сюлейман и Симеон Младенов Тодоров за напълно законен и сключен. На съпругата, пазителка на духовните ценности, връчвам първият семейен документ. Заповядайте. Честито! Бъдете нейна вярна опора в живота и в спомен запазете химикала, с който се подписвате. Заповядайте. Честито! Заповядайте, акта. Честито! Честито и на вас. Пръстът е знак на съюза, който се сключва между вас. Отпечатък за честност, вярност и преданост. Линията на пръстена няма край. Така както не бива да има край, вечния ви стремеж един към друг. Пръстът за по-големи. И сега да разменим ролите. Късник по-малкия. Поставете. Младоженците, обърнете се към родителите, ако вижте. Само младоженците. Уважаеми